Казвам се Симона Кръчмарова, завършила съм славянска филология с профил сръбски и хърватски език през 2016, далечната, и в момента съм преводач в посолство на Република Хърватия. Един от моите незабравими спомени от следването, мога да го обобщя всъщност. Това са коледните тържества, които провеждахме. Беше много интересна подготовката и някак си това ни научи на приемственост, тъй като се подготвяхме с по-големите, които са от 5-ти, 4-ти курс, а ние бяхме още първи. А през следващите години пък си обърнахме ролите. Ние като бяхме 4-ти или 5-ти курс, всъщност започвахме да помагаме на по-малките. Някак си бяхме обединени тогава. Не ни интересуваха толкова лекциите, по-скоро се радвахме на моментите заедно. И тогава бяхме и с преподавателите и беше много непосредствено, непринудено и наистина това обединение беше прекрасно. Друг интересен спомен беше когато се изгубихме. Дори бяхме с теб в Загреб първия път и с още няколко колеги и някъде около 2-3 часа не можехме да намерим къде сме. Всъщност, после се оказа, че сме били на най-дългата улица в Загреб, Илица, но важното е, че успяхме и да намерим и да се върнем в общежитието. И един парадокс. През първия курс си спомням на практическите упражнения с доктор Менка Джиева. Бях казала нещо от сорта на отново имаме превод, стига с толкова много превод. И всъщност тя се усмихна и каза, това ви очаква в бъдеще. И наистина така се оказа, че в момента това ми е основната професия. По време на следването си се възползвах от 2 пъти да ходя по програмата в Еразъм в Загреб. И 2 пъти бяха много ценни за мен, тъй като се запознах с много и различни хора и не става въпрос само за хървати, но става въпрос за една мултикултурна среда. И познанствата с повечето от тях поддържам и до днес, което много ме радва. Била съм на стипендии в Дубровник, Софистичната школа, и в Белград, и бях доброволец и в Стон. Всичко това ми даде една адаптивност. Всичко това ме научи как да изслушвам хората, как да ги разбирам, защото в началото не знаех толкова добре езика. Впоследствие успях по някакъв начин да се адаптирам и наистина, ако бъдещите студенти или настоящите имат тази възможност, горещо я препоръчвам, защото дава много познания. Салвистичното образование ме подготви за пазара на труда, като ми даде една изключително богата обща култура. На първо място, научиме да сравнявам, защото там не се насочваме единствено към своя профил, който сме избрали, в моя случай сръбски и хърватски език. Насочваме се също и към всички останали славянски народи. Разговаряме с колегите нон-стоп, обменяме знания, обменяме как те са били там, какво са научили от новите култури. Преподавателите в университета ни учат как да сравняваме култури, литератури, езици славянски, докато когато отидем там на терен, както казваме ние помежду си, успяваме да се уверим точно в тези знания. Дали е по този начин, дали не. Научаваме нещо ново, даваме го на сегашните студенти или на самите преподаватели. Така че, наистина, славянската филология ме научи да мисля критично, което е изключително важно, за да не бъдем манипулирани в днешния свят. Настоящата си работа в посолството на Хърватия харесвам това, че е динамична, че имам комуникация с много и различни хора. Харесвам и мултифункционалността. Доста е трудно постоянно да се прехвърлям от една тема в друга, но това е и предизвикателство. Харесвам и това, че успявам да се докосна по някакъв начин и до образователни и културни проекти. Не са толкова, колкото ми се иска. Надяваме се, че ще станат в бъдеще повече, но самия факт, че вече в няколко училища се учи хърватски език, в университета продължава да се учи, по някакъв начин ми дава надежда, че всъщност допринасям, след като съм завършила славянска филология, за отстояването и на хърватския, и за опознаването на Хърватия сред българския народ. Настоящите студенти и на бъдещите, то важи и за тях в специалност славянска филология, бих дала като съвет да бъдат търпеливи, да бъдат постоянни,
да търсят знанието, да питат, защото чрез въпроси ще разберат колкото са. Знанието е сила. Имайки тази сила, ние не може наистина да бъдем манипулирани. Да бъдат проактивни, защото няма как дадена информация да стигне и да им бъде спусната. Да, тук в университета е много лесно, тъй като преподавателите наистина се трудят за нас. Опитват се по някакъв иновативен начин да ни преподадат всички неща, които биха желали. Но и ние трябва да питаме. Още се възприемам като студент по душа. Но наистина, предлагам им питайте, търсете, мислете критично, винаги си задавайте въпроса защо. Защото по този начин се мотивирате и имате малки цели всеки един ден. Славянската филология може да ви даде реализация във всяка една сфера. Наистина ни прави изключително адаптивни. Не само в образованието, може да намерим реализация и в културата, и в журналистиката, в различни частни и държавни фирми. Така че наистина препоръчвам, ако трябва сега да се върна преди избора си за университетска специалност, отново бих избрала славянската филология.